Отивам към другата част на студиото. Генка Шикерова е вече там и ние ще видим в аванс, добро утро, Генче, в аванс част от това, което ще видим в разследване в цялост. И аз видях по диагонал така, за какво ще става въпрос в разговора ни. Вецове абсолютно незаконно изградени, някои от тях, с съдействието според мен на държавата или с липса на контрол и регулация. И в същия момент едни добри печалби, гарантирани печалби от изкупуване на електричество. И при политици отиват пак парите. Така ли е? Голяма част от собствениците на вецове са интересни хора. Част от тях популярни. Имената на тези, за които открихме директни свързаности, ще ги разкажем в неделя. Говорим за една конкретна част от вецовете. Става въпрос за съоръжения, които са изградени изцяло или отчасти в коритото на реката, което е изключително публична държавна собственост. Не трябва да е там. Не, така няма ли? Проблем или да е там. Може не, да е там, но с документи. Може да е там при определени условия. Едно от първите условия на Закона за устройство на територията, когато се издава разрешение за строеж, е представяне на документ за собственост. Тоест, хората, които поставят съоръжения в коритото на реката, трябва да представят документ за собственост върху коритото на реката, което е невъзможно на практика, защото то е публична държавна собственост. Какво прави веца там тогава? Моя вец върху публичната държавна собственост. Той би могъл да бъде построен, ако правителството със свое решение, и има такива три решения, учреди право на строеж. Проблемът тук е, че на около 140 малки веца, след 2000-та година, когато влиза в сила закона за водите, такова учредено право на строеж няма. 140 на брой? Да, горе-долу толкова ги преброихме. Става въпрос за малки вецове. Цената на тока, естествено, е преференциална, защото става въпрос за зелена енергия. Любопитното е, че бума на тези вецове, на издаване на разрешително за строителство и за строежите им, започва по време на тройната коалиция. Голяма част от собствениците така са хора, които по един или друг начин са свързани с тези среди. А самото строителство продължава след това, по време на първия кабинет Борисов. Ако искаш, виж в материала за какви реки става въпрос, защото не говорим за големи реки. За мен това беше най-така шокиращото, че върху малки реки понякога има построени по няколко веца, което на практика унищожава малки реки. Малки реки, голяма далавера. Горе-долу така. Отказ от това, което ще видим сега в аванс за зрителите на Здравей България. Десетки вецове, построени след 2000-та година, са в земя публична държавна собственост и нямат учредено право на строеж в реките. Руслата на реките са публична държавна собственост, която дори не може да бъде трансформирана в частна държавна собственост. И как стоите в чужда собственост, като нямате учредено право на строеж? Не може да ни учредят право на строеж там. Законите не са предвидени по този начин. Няма такова нещо. Не може да строиш в чужда собственост, без да имаш отстъпено право на строеж. За да разреша в чужд имот да се строи какъвто и да е обект, един кокошарник или един гараж да си направите в чужд имот, вие трябва да имате отстъпено право на строеж. С решение на кабинета през годините са издавани актове за право на строеж в земя публична държавна собственост. Такъв документ имат само три веца у нас. Как те строят в двора на държавата, без да имат право на строеж? Въз основа на разрешително за ползване на воден обект, това което е се издава от басейнова дирекция. Не, то не е достатъчно. Не е достатъчно. Защото не е да гребат с кофи от водата, да чепят с маркучи да поливат. Нали? Това е водоползване, водовземане. А те изграждат съоръжение вътре в коритото на реката. Как се издава разрешение за строеж без право на собственост? Очевидно в нарушение. Каквото и да е построено в чужда собственост, не е законно, да. Кой е отговорен? Отговорен е органа, който ги е издал разрешението за ползване, и това е Държавната приемателна комисия, която е била на обекта. Сред собствениците на вецове, чието съоръжения или части от тях са построени в земя, публична държавна собственост, има настоящи и бивши политици, свързани с тях лица, както и децата им. Той човек е един единствен, който печели от цялата работа. Всички други губиме, а на всичкото отгоре му плащаме преференциални цени, свръхскъпи за тока, който произвежда. Ето така изглежда веца на известен български депутат. Тук сега имаме класически пример на развитието на хидротехническата мисъл в България. Рибният проход е затапен с една полуизмила дъска. Масовия случай на такива малки вецове.
рибните проходи са запушени, за да не минава никаква вода в реката, а да отива всичката в решетките, които са там в ляво. Това е друг вец, финансиран по европейска програма. Тук нарушението е, че след водохващането в реката няма капка вода. Коритото на реката е брутално задръстено по закона за водите 500 метра под съоръжението. Той е длъжен да го чисти това корито. Но ако дойде голяма вода и почне да прелива и да сочи тук в коритото на реката, всичкият този кръсталак тя ще го извади. И ако има село надолу, този кръсталак ще отиде до първото село, населено място, до първия му мост и като задръсти там моста, селото ще отплува надолу по реката. Разрешенията за строителство се издават от главните архитекти, които се контролират от дирекция Национален строителен контрол. По неясни причини документът за собственост върху земята, представляваща коритото на реката, е пропускан години наред, въпреки че е основно изискване на закона. Това означава, че едни хора са генерирали печалби в годините на това ваш означава, и на наш гръб, без да имат необходимите документи. Е, тук съм съгласен, че сте права, да. И? Не виждам какво повече мога да взема като решение. Даже аз изключително много ви благодаря за поставената тема, която бъдете сигурни, че ще бъде тема на много сериозни бъдещи разговори, предстоящи, защото все пак тая държава пък 10 години или повече ги е търпяла. Цялото това нещо доказва, че някакви хора не имат за дебили, ама така устойчиво. Вкарваме се в 80%. От всякъде. Видях и едни рибки, златната рибка за едни. Тези, казвам, защото не са спазени дори изискванията за опазване на природата. Все още дори няма изработена наредба за рибните проходи, въпреки че това трябва да се случи години наред и това не се случва. Това, което е възможно да се случи като решение според професор Герджиков, Огнян Герджиков, е законодателна промяна, с която да бъде решен този проблем. Защото държавата ни е уязвима и по отношение на това, че поставя в неконкурентни условия други играчи на пазара. От които изисква всички документации, учредяване, право да, на строеж. В случая три. Не. А кой нарушава закона тук? Държавата, която позволява без всички тия необходими стъпки да са спазени? Държавата, която си нарушава със своите институции законите, приети от парламента? Или тези, които, пак ще изразя грубо, ядат зелника просто? Кой е нарушителят конкретно на закона? В конкретния случай нарушителите са главните архитекти и дирекция Национален строителен контрол, които трябва да упражняват контрол. На инвеститорите са им искани тези документи, те са представили тези документи. Тоест, каквото е поискано, те са го спазили. Те са го спазили. Хората не са нарушили закона. Да, оттам той е нарушен. Ама не от причината да. Той да се наруши е в контролните органи. И от тук нататък наистина казус е скандален от гледна точка на това, че наистина ние имаме страшно много съоръжения, които са построени без необходимите документи в публична земя, в държавната земя. Това е като да си построиш нещо в чужд двор да, и да си го ползваш. Видяхме, че почна срутването в махали за незаконно строителство. Такива по-кокошкарски истории, немаловажни в никакъв случай. Неделя, след централните новини, в разследване ще видим всичко. Там ще кажеш и имена, защото тук ги спестихме. Да. Имената на част от заинтересованите, които може да не са нарушили закон, но са възползвали от това, че законът е нарушен. Тук е много важно и кой има предварителната информация за това какво следва по отношение на цените на тока, как ще се развива този пазар, защото хората, които са си построили вецове, които са имали информация, че това нещо ще е атрактивно, не сме аз и ти. Това да, са някакви да. Хора, не които са просто. Не знаем. Благодаря ти, Генка Шекерова. Аз за финал слагам една добавка. Над 80% от българите в едно социологическо изследване казваха законите по един начин въжат за 1%, по съвсем друг начин. Тези 80% от всякъде излизат. Пак до темата за дебилите стигаме по един или друг начин. Благодаря ти и продължаваме.